Здравейте! Ето и мен. Не, това не съм мен. Това всъщност е Киш Лорен, който ядох в един парижки ресторант наскоро. Много ми хареса, беше чудесен. Да се върнем на мен. Това вече съм аз. Аз съм Ралица и с радост ще отговоря на всичките ви въпроси, когато ме поканите на интервю. За да не ви отекчавам, разбира се, в момента. А по същество мога да отговоря на вашите изисквания. Живея в София, или по-точно около София, на езерото Панчарево, но съм доста мобилна. Обичам адреналина, лятото се придвижвам с това. Това е моя мотоциклет, очевидно. Тъй, какво друго обичам да правя, с което бихме могли да си бъдем полезни? Обичам да пробвам нови неща. Изключително много обичам да експериментирам с храна, с услугите, които ползвам, с всичко, което излиза на пазара. Обичам да ям. Правя едно изследване за антропология на храненето на българите и не само. Обичам да пазарувам. Това мисля, че е общо валидно за всички жени. И разбира се, ползвам така наречения от американците кюпонинг, за да харча или да спестявам парички от тези услуги, които си позволявам. Много съм позитивна, но съм и много взискателна. Сериозна съм, но не прекалено. Всъщност, би било чудесно, ако ми плащат за нещо, което така или иначе върша с удоволствие.